Заземяването представлява съзнателно изграждане на енергийна връзка между твоето тяло и Земята. То подпомага енергийното тяло да остане силно и стабилно и го предпазва от прекомерно натоварване и стрес. Заземяването осигурява защита на твоята енергийна система и ти дава възможност да отдаваш ненужната енергия, която майката Земя поема и трансформира чрез своя естествен процес на рециклиране. То ни помага да намерим равновесие между физическото, менталното и емоционалното си тяло. А сега, прекрасно същество от светлина, настани се удобно за заземяващата медитация. Седни на стол с изправен гръб или върху възглавница на пода. Постави стъпалата си плътно на земята. Ръцете са отпуснати. Тялото ти е стабилно и поддържано. Затвори очи и поеми дълбоко въздух през носа. Издишай бавно. Повтори това още 2 пъти. Вдишвай дълбоко, чак до корема. Позволи му да се отпусне, разшири и после естествено да се прибере. Дишай през носа, като езикът ти леко докосва непцето. Наблюдавай дишането си и забележи как тялото естествено започва да се отпуска. Сега насочи вниманието си към първата чакра, този енергиен център, който се намира в основата на гръбнака ти и е най-близо до земята. Първата чакра е с червен цвят. Представи си го. И сега с всяко вдишване генерира енергия в тази зона. А с издишването позволи на енергията да се спуска надолу по краката ти, през стъпалата, през пода, през основите на сградата и все по-надолу в дълбините на земята. Тази енергия достига до сърцето на майката Земя, до нейното ядро. Усети гравитацията, усети магнетичното привличане, дълбоката и първична сила на твоята първа чакра. Сега, след като си заземен, отпусни се и дишай спокойно. Почувствай силата на връзката ти с майката Земя. Отдай се на духовното единение с нашата красива планета. Освободи напрежението, освободи всеки физически дискомфорт. Позволи на енергийния поток да се движи свободно и без съпротива. Сега си представи как през основата на гръбнака ти се стичат хладни, живителни води, като водопад. Те обливат краката ти, освежават, пречистват. Водата се лее надолу към корените ти, към сърцето на майката Земя. Това са всички твои емоции, които ти отдаваш. Разтвори душата си, почувствай блаженството и се отпусни.
Остани тук толкова дълго, колкото имаш нужда. Водата измива всичко. Сега си представи силните корени на дърво, които израстват от теб и се вкопчват дълбоко в земята. Те се спускат чак до самия й център и обгръщат сърцето на майката земя. Твоите корени са силни, здрави и стабилни. Наблюдавай как това се отразява на чувствата си. Какво чувстваш? Какво усещаш? Сега, когато си свързана чрез корените с усещанията и емоциите си, дишай в първата чакра и визуализирай. Създай своя собствен образ на заземяването. Какво виждаш? Как се чувстваш? Време е да освободиш още повече физическото, емоционалното и умственото напрежение. Освободи болката, страданието, тежестта и всяка нежелана енергия. Позволи им да се стекат надолу по тялото ти и да потънат в земята. Наблюдавай какво е усещането да се освобождаваш. Пускай всичко към майката земя, която ти връща обратно своята енергия, своят еликсир. Когато си готов, бавно отвори очи, поеми дълбоко дъх, протегни се и издиши така, както го правиш сутрин след събуждане. Наведи се напред и постави дланите си на земята. Благодари на майката земя за подкрепата, за живота и за тялото, което ти дава възможност да бъдеш заземено. Тихо или на ум си кажи: благодаря, благодаря, благодаря.